Легенда за любов, която прекрачи смъртта. Казват, че в зората на древен Египет хората не се страхували от края. Те се страхували от забравата. Защото знаели нещо, което ние често губим. Животът не свършва. Той продължава, ако има кой да те помни. В онези времена царувал Озирис. Той не бил владетел като другите. Не управлявал със страх. Не налагал сила. Той носел ред. Под неговото управление земята раждала. Реката идвала и си тръгвала на време. Хората се научили да живеят в ритъм, а не в хаос. До него стояла Изида. Не като сянка, като равна. Тя знаела тайните на живота и на смъртта. Думи, които можели да създават и да връщат. Любовта им не била бурна, била устойчива, тиха, истинска. Но редът винаги ражда завист. И там, където има светлина, се ражда сянка. Братът на Озирис, Сет, не можел да понесе този свят. Не искал да го управлява. Искал да го разруши. Един ден устроил празник. Смях, вино, песни и игра. Донесъл ковчег. Красив, съвършен. Изработен така, че да пасва на едно единствено тяло. Който се побере вътре, ще го получи. Един по един опитвали. Никой не пасвал. Докато Озирис не легнал вътре. И тогава всичко свършило за миг. Капакът се затворил. Заключили го. Запечатали го жив вътре. И го хвърлили в Нил. Никой не посмял да каже на Изида. Но любовта не се нуждае от думи. Тя усеща липсата. В мига, в който Озирис изчезнал, светът за нея изгубил своя ритъм. И тя тръгнала. Преминала през земи и царства. Говорила с непознати. Следвала слухове, сенки, спомени. Не се спряла. Защото когато любовта има посока, тя не се отказва. Накрая го намерила. Далеч от дома. Ковчегът бил обгърнат от дърво, сякаш природата се опитвала да го скрие или запази. Изида го освободила. Отворила го. И го видяла. Неподвижен, мълчалив. Но не и изгубен. Но съдбата не била приключила. Сет открил тялото. И този път не оставил нищо цяло. Разкъсал го на части. Разпръснал го по земята. Така че никой никога да не може да го събере отново. Тук започва истинската история. Не за смъртта, а за любовта след нея. Изида не се пречупила, не се отказала. Започнала да събира. Парче по парче, всяка част от Озирис била открита с усилие, с болка, с надежда. И с всяка намерена част тя го връщала. Не към живота, към целостта. В Египет вярвали, че душата не е една, че има части, жизнена сила, същност, дух. Но за да продължи пътят, тялото трябва да бъде цяло. Името запазено. Изида знаела това и действала. Когато събрала всичко, изрекла древните думи. Магия, по-стара от страха. И за кратък миг Озирис се върнал. Не напълно, не завинаги, но достатъчно. От този миг се родил Хор, техният син, тяхното продължение. Доказателство, че любовта не приключва със смъртта. Озирис не останал сред живите. Той станал владетел на отвъдния свят, съдия на душите. Този, който стои там, където сърцето се претегля срещу истината. А Изида останала пазителка на паметта, на връзката, на любовта, която отказва да изчезне. Казват, че когато някой бъде запомнен, той не умира напълно. Тяхната любов не победила смъртта, но я прекусила.